Аз лично ползвам Gym Armageddon, който ми помага на самата нагласа към самата тренировка, за да преодолея тренировката по-леко психически и да мога да се вложа повече в нея. Сещам повече издръжливост, повече въздух. Имам хъс. След всяка серия, когато не го употребявам, почувам 1 минута, 2 минути, 3 минути, малко ми е тегало, някой път дори се замислям да се тръгна. А така съм почти като питбул. Имам нужда да го направя, искам да го направя. Се боря с това нещо, за да го преодолея. Имам желание да го преодолея, а не просто да си изкарам тренировката и да се замина. А в каква доза го пиеш? Ако не съм го пил примерно известно време, започвам с половинка, като постепенно увеличавам до цяла доза. И ефекта може би, аз при мен лично действа до около 3 седмици максимум. След това ми се налага да направя лека почивка. За да мога да усетя пак, иначе се налага да повишавам дозата.